трудностите при борбата с Омикрон, новата разновидност на коронавируса, към трудностите в житейски план. Семейство от видинското село Градец остана без дом, след като преди дни пожар унищожи къщата им. Рени Христова е заедно с тях и от нея очакваме подробностите. Рени, към теб. Добро утро! Добро утро! Изключително голямо нещастие се случва тук. В петък вечерта, 7 януари, когато в къщата е възрастната жена, която живее в този дом, и нейният внук. Той живее на втори етаж, от него нищо не е останало, а огън тръгва от ето тази печка. Операторът Ради Стоянов ще ви я покаже. Когато в къщата неговия баща и жената, с която живее, ги няма. Вие по това време, петък вечерта, сте на работа. Да. И когато дойдохте и ви извикаха, вие работите в близкия хлебозавод, какво видяхте? Видях 4 пожар. Екипа беше доста бързо се справиха хората, но вече беше доста изгоряло. Пропуснах да кажа на зрителите, че се казвате Светлин Гунчев. Когато вашият син е запалил печката, той е бил сам, с баба си, която живее на долния етаж. Да. А защо не е видял, не е бил до нея, какво се е случило? Значи, че детето е злочуло някакви шумове от живота, от такова, и е излезал за някакви десетин на минути ти е станал цялата работа, и като е видял, веднага е звъннал на пожарната, но и те 20 минути, докато са дошли, вече огъня е презял покрива, запалил се, легла, всичко. И Мариана Кирева, вие работите заедно с него в този хлебозавод. По същото време също сте била на работа. Казват, че при подобно бедствие, пожарникарите казват, че хората обикновено имат между 1 и 3 минути да вземат най-ценното. Вие какво загубихте, тъй като очевидно не сте успяла нищо да вземете? Какво загубихте? Какво имахте на този етаж? Еми, дрехи, документи, всичко. Електроуреди имаше ли? Не. Нямаше. Вие тримата със Светлин и с неговия син сте живели на втори етаж. Да. Той е бил гредоред. От него нищо не е останало. Сега и тримата живеете при възрастната жена, т.е. при вашата майка. В единствената стая, която е останала. Какво се оказва, че трябва да се повтори, построи този дом наново? От какво имате нужда? От парични средства за на двата етажа трябва да се сменят плочите, защото гредореда е изгорял и не става за нищо. Вие тези парични средства имате ли идея откъде ще ги намерите? Значи, за каква сума горе-долу? Нямам представа. Първо трябва да се поинтересувам кое колко струва и тогава вече може да се вземе. Имате ли въобще някакви пари да си построите дома отново? За сега не. Хайде да попитаме и кмета на Градец Илия Томов. Кмете, разбрахме, че не се случват такива нещастия в това село толкова често, всъщност доста рядко. Вие как успяхте и ще успеете ли да помогнете по някакъв начин? Първо, добро утро на зрителите на BTV. Ами, ние така се опитаме да помогнем всичко, което е възможно на това пострадало семейство. Те са средностатическо семейство, хората не са богати, нямат средства, виждате какво е станало. Това е за тях е... Какво успяхте да направите до момента, ако въобще успяхте нещо? Ние имаме страница на Фейсбук на кметството, качихме банковата сметка, която взехме от Светлин. Другото, което е жителите на село Гръц, които могат ще помогнат. Община Видин също се е ангажирала да помогне. Но са необходими... С какво, например? С което можеш, парични средства, с помощ от строителната бригада. Но при всичко са необходими парични средства. И затова моля всички, които имат възможност, каквато и сума да дарят, но просто е необходимо. Моля всички от селото и от цяла България да помогнат на това семейство, защото в момента, което е пострадало семейство, е много лошо времето, то е средата на зимата и те просто в момента няма къде и да живеят, всичките спът в една стая. Нека да призовем и зрителите, разбрахте, трима души живеят в единствената останала стая след пожара, а техният
син живее при роднини в селото, просто няма къде да спи. Разбираме, че времето е трудно да се изгради втори етаж отново, но така или иначе, докато се нормализира и стане възможност за работа, до тогава пожелаваме да се съберат повече средства, за да изградят дома си отново. Рани, много благодарим. За съжаление, поредна история за изгорял дом и за много сложна човешка съдба, още човешки съдби, когато става въпрос за семейство. Много се надяваме на съпричастност и наистина хората, които са там, местните, да подпомогнат. Не знам дали дома може да се възстанови, но поне възстановяването на семейството от този тежък инцидент.